Изцещане на гърдата на ръка. Изцещането на гърдата се налага обичайно при отделяне на детето от майката. Най-щадящия начин е на ръка. Може да се прави и препълване на гърдите след раждане до облекчение, както и при запушен канал или мастит. В случаите, когато детето е родено чрез цезарово сечение и не може да се постави веднага на гърда, както и когато е преждевременно родено, изцеждането на гърдите трябва да започне възможно най-рано след раждането, в идеалния случай до 6-я час. То се провежда на всеки 3 часа до слагането на детето на гърда. Важно е на всяко изцеждане да се изцеждат и двете гърди. При първите опити е възможно гърдите да са празни или да излизат само отделни капки. Това не трябва да ви обесърчава. Седенето трябва да продължи, за да се стимулира увеличаването на млякото, както ако детето сучеше на гърда. Пригответе си чаша или колектор, в който да събирате кърмата. Опитайте да изцедите капки, като поставите възглавничката на палеца над зърното на 12 часа, а показалеца и средния пръст под него на 6 часа. Разстоянието между палеца и останалите пръсти е около 4-5 см. Възглавничката на палеца, показалеца и зърното трябва да е на една линия.